традиционния сорт. Така, сега от макроекономиката ще минем към микроекономиката. Това е печалбата на фермер. Това тук са му разходите. А това тук са разходите за разни посредници. Фермерите много мразят разни посредници, търговци, прекупвачи ги наричат, чурпаджи. Така, при модела на традиционното земеделие или при ГМО модела, в началото имаме снижаване на разходите. Отиват надолу, защото в началото поне ползваш по-малки хербициди и пестициди, или са ти безплатни, или са ти с отстъпка, не наемаш агрономи и така нататък. Второ, осигуряват ти изкупуване понякога. И ти остава една печалба. При ГМО модела първите години решава проблема на фермерите с това, че не е сигурно точно колко ще са ти разходи и колко ще ти е реколтата от тук нагоре. Значи реколтата от тук нагоре може да ти е много, може тази година да ти е малко. Защото, примерно, има суша, вали повече такива неща. При ГМО модела ти дава по-голяма стабилност точно колко ще е добива. Значи осреднено добива близък до средния всъщност, той не вари да толкова нагоре надолу. Това е плюс. Обаче какво става с ГМО модела от третата година нататък? Значи имаме разходи... Лечки. Това са разходи за хербициди, пестициди и така нататък. За семена, за трактори, за наработна ръка и такива неща. Има с други административни разходи. Данъци, прекупвачи, комисионни и тук слагаме патентите. И малко дарихме таван. Друго не ти остава. Увеличените административни разходи и въобще разходите тук. Тук разходите се увеличават за хербициди. За химия. Тоест е от това ниво, се качва нагоре, защото имаш повече използване на химия, която от същите производители. Същите пет компании, те не са други. Много хитро. Супер просто. А тук увеличените административни разходи не са данъци или нещо такова, а за интелектуална собственост. Тоест правото да ползваш страната, дори да не си ги купил от Монсанто, а да си утвърдиш реколта, ти пращаш на интелектуалната собственост. И почти не ти остава печалба. Макроекономически това означава, че фермерите в една страна нямат печалба и не плащат данъци в тази страна. Част от този ресурс, интелектуалната собственост, излиза извън тази икономика и отива на британските Вирджински острови или Каймановите острови, в случая с Монсанто. С офшорни зони или в най-добрия случай в САЩ. Но не в Европа, не в Бразилия, не в Индия, не в Китай. Тези пари излизат, фермерите обедняват, в случая с Индия самоубиват. Знаете за случая Пърси Шнайзер? Случая Пърси Шнайзер е когато те му искат интелектуално, такса за интелектуалното собственост, за правото на патент, за нещо, което не е засадил, а е трансгенен пренос на територията на цяла Канада. В момента в Канада не е възможно никъде да отглеждаш нормална царевица. Всичко се смесва от вятъра и пчелите. Преди да умрат, защото после умрат. Има някакво варианта. Понякога ти, ако си бил на хранилката на Монсанто и се опиташ да се откачиш, не става, защото забелязваш, фермерите обикновено четат дребния шрифт на договорите, че има договорите за 35 години. И че трябва да плащаш от 5-та година нататък едни огромни такси за интелектуална собственост. Или че трябва да купуваш семена само от тях. Или че дори да не купуваш семена от тях, пак трябва да плащаш интелектуална собственост за да ползваш това нещо. Понякога просто, дори да нямаш договор, понякога Монсанто го тълкува така. Ако е дошъл от съседната нива и е хибридизирал, това е естествен хибрид между нашето изобретение и твоята там друго семе. Обаче то носи белезите на нашето изобретение и ползите, значи трябва да не плащаш. Това е случай с Пърси Шмайзер, това нас ще го чува. Беше добре. Така, макроекономиката. Много страни решиха, че не им е изгодно техните фермери да фалират и да не плащат данъци при тях,
а да плащат интелектуална собственост на Монсанто, които плащат данъци в Америка. Разбирате ли? Всичко това може да се произвежда навсякъде по света, да се потребява навсякъде по света, да се продава, да се яде, да се консумира. На другия край на света, но интелектуалната собственост, е това парченце, винаги заминава в Америка и на това нещо американското правителство си взима един данък. 1%. Яко. Това пък американското правителство е най-големият застъпник на ГМО, налагането им по целия свят. Става дума за данъци. Но останалото плаща данъци. За нещо, което се прави на другия край на света. Опозицията беше жестока и затова Монсанто предприех един ход. Те преди да пуснат въобще на пазара изобретяване, че от тях продължава на 30 години ГМО-та, те си бяха написали домашното юридически. Те бяха направили една схема за лобиране през американското правителство към Световната търговска организация, при която заместниците, за вице-президентите на Световната търговска организация в свободното си време стават вице-президенти на Монсанто. И обратно, вице-президентите на Монсанто свърши мандата, отиват на Световната търговска организация. Отделно, че цялото правителство на Америка, особено пред администрацията на Буш, само основната цел при кръговете преговори в Световната търговска организация. Ама с това просто им беше, виж кажа, че ГМО незначителен въпрос. Това беше по-важно всичко останало за тях. Те успяха да пробутат ГМО политиката на САЩ в два инструмента, те се казват споразумение на Световната търговска организация за търговия. Сега някой предполагам, все пак ще кажа някои думи за тази организация. Тя налага свободната търговия по света, което е нещо много хубаво, защото води до икономически просперитет на целия свят и напред на цивилизацията. Освен това, споразуменията на Световната търговска организация забраняват протекционизма, митата и други пречки пред световната търговия, което също е нещо много хубаво. Те се хващат за това, за да борят обаче административните ограничения пред ГМО. Защото много страни не искат да ги допуснат територията си, защото вижте какво става. Обесени фермери в Индия и данъци няма. Така, как да се направи това? Решиха да преборят споразуменията на Световната търговска организация с едно друго споразумение. Съществува една конвенция по биологичното разнообразие към ООН, на която се събраха в Бразилия едни, бих казал, страни, дори не от третия, от четвъртия свят, разни островни държавички. И наистина много бедни страни подписаха един протокол от Картахена. Обаче той е под егидата на ООН и беше отворен за подписване от всяка една страна членка на ООН. В момента абсолютно всяка една голяма страна го е подписала, включително и САЩ. G8, G15, G7, каквото искате, Евросъюза. Всяка цивилизована страна е подписала протокол от Картахена. Той се казва много значително. Протокол от Картахена за биологичната сигурност. Основната му функция това е да пребори споразуменията на Световната търговска организация и именно с тази цел в преамбюла на протокол от Картахена за биологичната безопасност пише, че този протокол не отменя задълженията на страните по Световната търговска организация. Това да се избегне конфликт, макар че защото именно на практика ги отменя. Но е хитро. Там се предвижда един, а сега моля, три. Принцип на безопасността, се казва.